Хората в планинското градче Добринище вече се готвят за зимата. Пред всяка къща има струпани дърва за огрев, а в дворчетата и пред къщите къкрят бурканчета с зимнина. Всеки си има градинка по-малко, всеки си прави трушийки, зимнина. Какво правите тук? Правиме пиперчи, домати, люти чущи, зеле, всичко правиме. Казахте и модерни турши. Кои са модерните? Печени пиперки с чесън, с магданоз. Местните казват, че зимата тук е сурова, защото пада дебел сняг, но пък Пирин планина, в чието поли са се родили, ги направила издръжливи. Само с дърва ли се топлите? Кажи речи само с дърва. Хубаво мирише. Какви са дървата? Дървата са чамови, борови. И сигурно като се запалят, мирише на уют. Сигурно като се запалят горят. Хората си харесват градчето и не могат да се нахвалят, че Бог е бил доста щедър, като ги дарил с планински въздух, красиви гледки и лечебна вода. Имат си и около 50 малки семейни хотелчета и къщи за гости, задължително с механи, в които посрещат гостите. Туристите тази година в Добринище били повече от Банско, казват тук. Идвали много чужденци – от Русия, Румъния, Англия, Холандия. Легловата база е за 2500 души и почти цялата била запълнена и зимата, и лятото. Туризмът тая година почна нещо така да живка, иначе беше замрала работа. И ако не си направят нещо. Ски зоната? Ски зона да се направят, втори лифт да се направи. Това е много важно. Защото тая година имаше народ много, обаче на опашка не може да се качат нагоре, да гледат природа. В последните години Добринище стана и популярен с модерния минерален басейн, в който хората освен че се разхлаждат и се лекуват. Водата помага за опорно-двигателната система и за редица други заболявания. Забелязва се ръст в посещаемостта на дестинацията. Дестинацията Добринище става все по-популярна. Летния сезон го читаме като по-успешен, даже вече и от зимния в Добринище. Добринище се явява като отдушник на Банско. От кметството имат идея да направят 2 писти с 2 лифта, които да обслужват 6000 туристи, но законът за горите за сега спира изграждането им. Имаме идеен проект, където са показани къде ще бъдат пистите, къде ще бъдат лифтовите съоръжения, но докато не се закона установи по какъв начин да се отдават концесиите или пък да се отдават териториите, било то да се закупуват или да се ползват 30 години, както беше предложено, но след като това не е установено, до сега няма кой да направи основните проекти, защото това са скъпи проекти. Всички тук говорят за изграждането на ски зоната, защото това означава за хората работа и доходи. Сега местното население наброява около 3000 и бебета се раждат по 26 всяка година, а училището е до 8 клас. Гордост за града е и дейността на местното читалище, което се опитва да съживява и културния туризъм, не само с фолклорните концерти на самодейците. Нашето читалище бих могла да кажа, че работи като информационен център. По проект Глобални библиотеки имаме защитен такъв проект и сме снабдени с компютри и мултимедия. И определено има интерес от различни възрасти. Тоест, кой ползва тази услуга? И децата на Добринище, и жителите на Добринище, и гостите на Добринище. В навечерието на празника на града, местните дърворазбари вече са подредили своите творби в зала в кметството. Рисуваха и децата на тема «Добрите неща на Добринище». Туризмът дава хляб на една част от хората в Добринище, но за младите работа трудно се намира, казват още тук. Повечето е сезонна заради близостта с курорта Банско, който също помага, но само през зимата. Нашите приоритети са Добринище да стане целогодишен туристически курорт, вече да се увеличат броя на къщите за гости и хотелчетата, така че повече хора да бъдат обхванати това и да решиме по някакъв начин до някъде безработицата. Най-важното, което е работа. Работа, щом има и пари. Работа, щом няма пари. Това е по-важно. Иначе за градчето, какво може да кажем лошо? Който е дошъл, остава с хубаво впечатление.